едно ефект, аз благодаря специално първо за тази среща, на която можем да го поговорим именно за това. Смятам, че тези контакти могат да се развиват. Те са полезни за градови, особено в сферата на туризма, знаете, че хиляди. Няма потреба, мислим, да ги отговорим. За мен е български, така да се разумим. Но така е. Ние не можем да пишем нормално по-сръбски. Е на английската европейска столица, която можете да използвате доста добре. И трето, защото в Пирочиве, първо, защото сме исторически свързани, знаете, че миналото година. Виша него добродошло до Вира, ясно то више пута изявио. И радостно съм на činjenicu да svih ovih година niti je било krađe, zaista vrlo sa tačke bezbednosti, a posebno sa tačke posjećenosti. S nas je gospodin Georgij Petrđijev, kako zaveže trgovske i ekonomičke sekcije u Belgijskog poslovstva. Rekov, isto mi se što se s nego. Но е хубаво да се види какви идеи има от двете страни и какво може да се направи.